На Василена Гръбчева. Сега ние се връщаме в новинарския поток отново. Чухте и в новините петимата българи, обвинени в шпионаж в Англия, в полза на Русия обаче този шпионаж, би трябвало да се изправят пред Централния съд в Лондон. Не знам дали изправяте точната дума. Последния път дистанционно ги включваха по видеовръзка от затворите, където са задържани. Смъкваха им данни, самоличност, по-формално беше. Сега вече се очаква, може би по същество, да има някакъв разпит. Признават ли се за виновни по повдигнатите обвинения? Запознати ли са с тях? Какво всъщност предстои да се случи днес в съдебната зала? Полина Трифонова ще ни каже. Поли, добро утро. Нашия кореспондент в Великобритания. Какво предстои днес? Какво очакваме от заседанието днес? Добро утро. Добро утро. Това, което очакваме, е да стартира процеса по същество, тъй като до сега, макар че вече са минали 8 месеца от първоначалния арест на нашите сънародници, те на практика не получават информация в какво конкретно са обвинени. Най-общо обвинението срещу тях е, че са участвали в оперативна шпионска клетка, която е събирала информация за хора и обекти, които представляват интерес от руските специални служби. Те са били ръководени от 45-годишния Орлин Русев, който е сред задържаните. Останалите задържани са Катрин Иванова, Бисер Джамбазов, Ваня Габерова и Иван Стоянов. Наистина, те до момента се включваха по видеоконферентни връзки от различни затвори, в които те се намират. Днес най-вероятно по същия начин ще протече процеса, защото това е масова практика и особено по дела, които представляват такъв чувствителен и голям обществен интерес, няма движение на задържани в страната да се връщат те в Лондон, където се намира Централния криминален съд и където ще бъде гледано това дело, което не нарушава процеса. Тяхните адвокати непрекъснато са в залата. Те бяха тези, които в миналото заседание в началото на октомври поискаха по-голяма отсрочка за стартирането на процеса, защото се оказа, че разследващите се събрали много голям обем доказателства срещу петимата българи. Стана ясно, че те трябва да разгледат защитниците им 18 000 съобщения, които са си разменяли помежду си. Това, което се очаква да стане такава, е процедурата, която е обявена от съда, е, че всъщност те за първи път ще могат да кажат дали се признават за виновни и по този начин да стартира процеса по същество. Те на практика това, което е има като доказателства още освен тези оперативни данни, че в квартирите на трима от тях са намерени и фалшиви документи за 18 европейски държави, също така и фалшиви журналистически карти на голям телевизионен канал. Предполага се, че те са ги използвали с цел пътуване в Европа и събиране на данни на оперативно интересни лица за Русия. На първото заседание се постави въпроса дали те могат да изчакат присъдите си, тъй като се очертава този процес да бъде много продължителен. На миналото заседание съдията каза, че между 3-5 седмици ще траят само изслушванията на обвинението. Дали те могат да бъдат пуснати под домашен арест, но прокуратурата каза, че няма да подкрепи подобно предложение, защото те представляват все още голяма заплаха за Обединеното кралство, а също така има опасност и да се укрият. Смята се, че те са получавали заповеди и какво да събират като информация от един много известен търсен в Германия за голяма финансова измама бизнесмен. Това е Ян Марселек. Самият той не е обвиняем по това дело и се знае, че живее в Русия. Българите не са се обърнали към българското посолство, но те получават наистина сериозна защита, много голям и адвокатския състав, който присъства в съдебната зала. Оли Трифонова, благодарим ти. Очевидно ще бъде дълъг и тежък процес. Да, и адвокатите им на предишното дело казаха, че ще им трябва доста време, за да се запознаят с материалите по него. А новините от днес ще видим малко по-късно в